И тук, този път отива за той село, тук се казва Сарлак. Съседното село. Тук нашите войници са пазили до... Тук има едно... До държавния пояс там някъде. И тук на около 200-300 метра, там е пети пояс. Даже той стои още от румънска страна, вишката стои. Те нашите ги развали много рано. Те са пазили практически от тук до към държавния пояс и от тази страна до краище. В краище също имаше такова. Лозенската застава. Тук е Лозничката, оттам надясно, като тръгнем, нали как сме ние и сега надясно, чески от заставата да станеш и така, лявата страна нататък, до краище, там също е имало такова. Също има застава в краище. И те са пазили от него до този район. Айта не е да разправя. Може да събираш. Ти. Нека това обратно време живот след тяхното И тяхната толкова си... Да, аз имам телефон, ще питам как ще. После ще те свържа. Ще обада да помня. Какъв камък? Пирамидът нека ли? Пирамидът къде е? Нека. Той нещо го нямаше преди 5 години. Ма то ужасно човек, те гората изрезат, те всичко се изрезат. Къде е пирамидата? Аз по-слава. Ето тук още е. Тук имаме снимки. Кое година? Тогава ли беше? Те, че е интересно, аз мога да търся румънската ли нас сега. Румънската трябва да е наша, е до тук. Човек, казваш пето е. Ама да, няма, той имаше румънска, има и нас. Къде е много друго? Аз колкото години тук имам 15 години, винаги едно е българско. Няма е после Европа, да. От... Как да си трябва път? От 2000 години. Първият път, че тогава там преди 2000 години, не било по-много. Дето и сега този другия бе по страта. Само на едната страна. Защото беше много трудно да можеш да видиш. Само на едната страна. Път го има... Той път е отивал в селото. Де трябваше... А Сарлак, тук дето на времето ще да се прави... Ще да бъде КП. И даже тук го предвиждаха военните. Да го правят военен път. Време, отколкото знам, те не се съгласиха тогава, защото тук селото е в ниско. И трябва да се прави някакъв мост. Много голям мост, дълъг трябва да се прави. Нямам представа колко. И нашите са го направили, пък тяхните въобще не са го Те почнали. тогава романците, те колкото да признават сега и тогава, те не признаваха, те как си и не се съгласиха. Те зато и направяха и той, то се става, зато и го направяха. В принцип, аз татко знам, татко тогава беше БКС-то и правяха в Рушица пътя, оградите, така. И говореха, че ще бъде път, който се за товарният трафик тук ще да го кара. Обаче във военно време ще се ползва за... До Каварна ще да се прави. До Каварна, до морето. От Тошево? През Тошево, за Каварна, до морето. Ти морски ли си към граничен? Защото Балчика да е друго. Не, Балчика... Фактически те са... Ти кой знае, да са някои тайни служби, къде на арестуват сега. Кола, има тръбички, разни консерви, значи... Правили са банкетчи тук и са го правили. Лобджини, някакви такива изят нещо. Те като нас чиста хигиена прием. Те като нас чисти, производирате го пред нас.
пътища има. Тук, брат. Той тос отива тук горе за... Не, защото тук има долу още един, ама той не е. Тос път е. Айде, разказвай се. Ей, тук нагоре. Како Бойка, разказвай се. Разказвай сега за старшината. Къде е живял точка старшината? Тук живееше отец дядо и Петрови. Тя е там къща деца и Да, тях са фиданите. А селото е стигнало чак от тук преди. Да. Те бяха последни. Село е? Той е там нататък, да, последната къща беше тя. Пък тук дето после трябва да мина, минем. Дядо Аз казвам, Васил, майка, че- дето свирише с гайда. Да. На кака Защото слава. най-вероятно от тук по този път ще стигнем до Старата късма. Точно така. Да, там по Чира ще минем. Тук е много такова. Сега карай къде е нагоре направо. Значи фактически Тос. не, точно ти Добре, бе, той ще не ще можем ли да горе отидем, на град. далеко ли? Много тя май каза, че е чак отгоре върху борчета. Зад борчета отзад. Не можем, трябва много да варим пеша. Значи Той по този път е, тук- той ще вари, те там нали одат Горе. работят. Да. Този път тогава. Да, Как да, мина да. тук? Добре ли мина? Какво стана? Тук пак е свърши брат, има колони. Море, има тук някакви... Тай ли? Я влизай. Скачай. Ма ти ще кажеш пуснато, умишленото и дърво тук, бе. Чакай, аз да натисна ли? Чакай. Ай, скачай. Да не сем дърти ти си иска. Ей, Ей, как да брах, че си нужен. ама си. Как ли като си нужен, не се обръщам просто. Да, къде е кол? Виждаш ли, там има кол. Намери ли? Да, къде. Са дълго будаляни по байерите. Дете мисля, че удобно само равно има. Аха. Ето да. Да. Следва получаваш почепка. Ма той не се ориентирахме, бе. Като видяхме, ама той го намери първи. Значи и горе коло има. Виж и то. Няма какво да е друго. Така стара постройка. Ти да не би аде склада. Хайде обясня, баджи. Какво обясня? Кажи им за какво стана въпрос по намерих. Цялата в село Лозница, което е функционирала до 61 година. От Ан Нина, 27 и на други хора. Така, като решил да правя някакво заснемане, значи това сграда. Така бе. Не, тук пак е имало нещо. Да прави тук е издигнато. Тя едва ли ще е белата е манинка, то ще е имало сигурно и други сгради. Какви са... Мога са помощни. Да. Не знам, не мога да стигнем от самата сграда тук. Не мога ние стаичка да са беле. Те, колко те ще са беле, пак едно 10 на човека, ако няма. Да става по-малко 10 човека, няма как да. Вижте така, ако искаш. Някъде. Разказвай. Значи тук е била заставата до 61 година. Майка идвала тук като момиче на посещение са идвали от селото на войниците. Обаче нищо не е останало. Сега Нормално. трудно ще и за нея да я кача догоре да видим. Половин век е минал. Да. Чи повече. Значи От тук виж какво може да се сами. жили рекопривата. Мире, презантко. Той е било някакво помещение, ама той що има и насам. Може и да е паднало. Пали му меги. Той лилека ли там, бе? Да. Да. Стушки, динички, бе, чук. Виж. Бетон му колчи някакво, ма захлуши и ти и бали му майка. И слива ли, бе? Слива ли? Къде ги бяхме на време. Баджико, виж отзад. Да, знаете, тук е имало такова.
Виж ето какво има. Виж наляво от тебе. Аз начало ма. Или тук или ма. Тук има черта. Така. И тук пак някой е писал. Тук обаче се е изчупяло. Това е при изливането на... Да, някой си писа. Значи, Той за мен е било портала на засадата. или портала, или ето къде е. Виж какъв тригър е с желязо. Може ли да е било тук главното помещение? Голямото там да е отзад като склад нещо. Там отдясно нещо бетонно пак да виждаш. Мама ти държава без история народ има ли бе? Забравихме всичко да има майка. Те за Левски не знаят и за Ботев, аз искам да знаят за тук. Такъв прост народ станахме. Не, имало е нещо, защото е издигнато, ама... Така на геобразно. Да, и тук.